Vrtiako. Tamo pravo pravcem do fogo. Tako ne. To že idu dol. Daj, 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 daj. Aj, pas, jak. Давай, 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 да слезе до долу. Да слезе до долу. Оно е бялото вътре по лодя. Още може, още. Давай, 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 не, това ти е торнадото. Виж и как е. Добро болничество. С нивичка. Нали па така не се въртат планетите. Натисни и изчакай 5 секунди.